Продължаваме, директно скачаме. Елена, заповядай, не се крий. Тук ти си в центъра на събитията, избери си акция, т.е. стол, примерно. Така, това е дебют за тебе. Благодаря, Слънчето. Ти идваш от Плевен чак. Така, току-що влака пристига за нас от Плевен. Така, може би... Само кажи какво ще ни прочетеш. Първо да кажа Само да дадем това нещо, понеже вече имаме нови неща. Да кажа, има много нова техника и затова от време на време все още усвояваме така. Нещо, да. Благодаря за чудесното посрещане. Много е уютно при вас. Честит рожден ден, Джобен фестивал. За пръв път имам удоволствието да бъда при вас. Благодаря на организаторите, на спонсорите, на публиката, на медийни партньори, на абсолютно всички. За мен е чест и удоволствие да съм тук. Ще ви представя моята една от 4-те ми поетични книги, която се нарича Присъда любов. Издадена е 2019 заради пандемията. Едва сега успявам в София да я представя. Преди това имам 2 представяния във Видин, читалището и в Плевен, в затвора. Малко така по-различна аудитория имах и беше много интригуващо, тъй като там хората приеха много добре и се получи едно чудесно представяне. Така че днес тази книга ще оставя, вече я видях, ще оставя за домакините като подарък и да ви запозная с моите стихове. Нека започна с заглавното. Книгата е с 91 поетични мои творби от различни сфери за майките, любовта, кафето, виното, приятелството. Въобще така една пъстра палитра, която може да докосне абсолютно всеки. Присъда любов. Осъдена съм на любов, щом слънцето изплува, когато нощите целуват мрака полусънен, когато огънят в камината задъхано лудува и яростно заглъхва пристанищния тътен. За трешетки съм, пленена от любов изваяна. По устните ми залезът рисува отражения. Сърцето ми щастливо е или отчаяно окаляно. Изгревът дописва нощните стихотворения. Не мога без любов, но тя препуска вечно в миражното крайпътие стене самотата. Към чувствата стремя се, но бягат надалече. Сънят е топъл спомен. Изповедалния е луната. Разпиляна съм, от вятъра на сън догонена. Към мен прииждат демони с изтръгнати очи. Дните ми са недоверие, сълзите са отронени. Пръста е захар, в която вечността горчи. Без обжалване, присъдата ми е любов. Дали? Ще ме докосне, щом изчезне мракът на чумерен. В огледалото се отразяват восъчни стрели. Душата ми разкъсана е облак тъжно начумерен. Второто стихотворение се нарича стихотворение. Не е нужна нежност, за да спреш дъха на парещата зима. Само стон в комина от изгарящата страст на стодовете. Искам в полунощи в ранно утро, като нишка от коприна, да ме скъташ тиха и смирена в ъгълчето на сърцето. Нямам сили да тревожа непокорни ветрове в открити длани и да търся знак в окайното нищо на угаснала в очите ти камина. Мога за верността на куче в миг да излекувам черните ти рани. После, ако ме поканиш да изляза, като вопъл тих ще си отида. Не трябва да ми искаш винаги от съжаление, което бди ревниво в очите ми, изтръгнати от арогантно и безсилно лицемерие. Аз искам слънцето на твоя допир, не безсмислено хвърчило и не прикрито в чашата с уиски отлежало сляпо недоверие. Не ме обиждай с думите, че ние ще останем знай приятели. Какви са тези необмислени световъртежи и водяване? Пристъпих крачка, ти ме върна 3 назад и ме погуби. Сега в очите ми блуждаят черни и злокобни ветропоказатели. Не искам аз да подражавам на самотниците неразбрани. За лавинно и пречистващо прераждане все някога копнея. Душата ми не е връбче, с подаяние трохички да се храни. В нощта безмълвна и студена мога в очите на някой да се сгрея. Не е необходима грубост, за да се превърнат къпчуците в сълзи, а само твоето намръщено чело, измамни длани, снизхождение. Искам в полунощ и в ранно утро да съм силна, без да ми горчи, да затворя този пъклен зъл роман с това стихотворение. Следващото произведение е Осъдена. Как те намерих?
в разпръснатите думи на нощта. По-истински от Ричард Гир, Казанова и от Дон Жуан. Не пожелах да дойда, ти не ме повика с мъжката ръка. Сърцето ми изсъхна, зимата стопи се в синкав плам. Открихте, за да си далече от залеза на дните ми горчиви, да бъдеш упование в безсънните ми нощи явен сън. Сълзите ми са огнени, превърнати в сенки, самодиви, които в тъмното буждаят голи с празни погледи навън. Изгубила желание за топла пазва, смисъл несъбудена, прегърнала подковата, която стих любовен някога вещае. Към пътната врата поглеждах, чаках някого. Осъдена, открих началото, което бе преплетено жестоко с края. Това ми стига, че поне те зърнах пагубно за сетивата ми, душата ми изгубена в затворнически дрехи, тихо се облече, умът бушува, тялото копне и разтреперани краката ми. Не знам дали е редно да си спомням, името ти свидно вече. Предпочитам да те залича на ум, ще успея ли, не зная. Умишлено не трябва да си причинявам този спазъм отчаяние. За любовта си само пред небето мога плахо да призная. Мисълта ми е порязана, а сърцето непотърсено стенание. Тъй като съм ви подготвила много стихове, но за да не ви оттекча, ще пропусна някой, нека следващото стихотворение бъде небе. Нека живеем под мирно небе на фона на събитията, които се случват. Небето е паяжина, от нощта с ръце омотана. Земята е сочна и сладка от плодовете изгнили. В душата ми тиха скръпта е на тъмно прибрана. В очите ми капят листа, летят сълзи, лекокрили. Аз няма да мога да свърна затъгала, без да догоня на залеза думите огнени, които вещаят любов. Билки в ръцете си, над панер от секвоя ще роня, вслушана на вятъра в тъжно свирепи азов. Къде са на сивите облаци струнно сияйните думи, разказващи за сплетени пръсти пред топла камина? Къде под капчука на ръждясал улук ще намеря надежда и обич, обгърнати в мъгла светлосиня? Не го търся. Щастието обича да бъде наскрито. Показва се нощем, когато играе с луната белот. Отбягваме шепотно, съсредоточено и упорито, редовно чупя чашата с чай на паркетния пот. Небето изчисти безъгълното си тяло до края. Паяжината даде на слънцето да плете пелеринка. Какво ме очаква след минута, дори аз не зная. Нямам любов. Следователно, няма как да се срина. Мрак. Мракът винаги се спуска, но винаги след мрак идва светлина и аз ви пожелавам на всички да се хванем за тази светлина, която да ни води винаги нагоре и нагоре. И аз обичам да казвам така малко, защото съм по-скоро песимист и по-черните нюанси ме владеят, винаги има изход. Няма изход едва, когато сме в черната земя. Затова се радвайте, усмихвайте се и нека има повече такива поводи да се виждаме, да се любуваме на срещите, на приятелството, на усмивките и на добро здраве, разбира се. В душата ми се стеле тъмен мрак. Въздишките роптеят с думи огорчени. Птиците се будят уморени пак, сълзите на небето пътища са спрели. Огънят разпалва нови светове в очите на жаравата, пристъпвам тихо, стенанието протяга две ръце, изгнили кръстове в сърцето ми са впити. Събуждаме озъбен, черен тътен, в мъгливото мастило думи се избистрят, копае багир, зов и стон край пътен, отново днес не мога да открия пристан. Умират птици и ятото на мисълта, пожар изпепелява мостове и гари. Не съм изгубена, аз просто съм сама. В леговището на скръпта светулка пари. Червено вино вече не отпивам, пристъпва шепот, вятърът от здрача стене. Без обич сигурно не се умира, но за любов сърцето абсолютно винаги ще плаче. Отново пропускам и стигам до следващото произведение, което с удоволствие ще ви представя, което се нарича Сънища. Всички ние сънуваме и отново ви пожелавам сънищата ви да са слънчеви, щастливи и обагрени само в хубави и цветни емоции. Може би са реалност полъх красив, илюзорни, фатални, изтръгнато лунни.
Може би са объркани като облак ленив или страшни, за разгадаване трудни. Може би са с вълшебност преплетени, нестандартни, вълнуващо стихнали. Може би са водорасли, нежно сътенени. Или жадни звезди, в пясък въздъхнали. Може би са от тиня извадени, кални, овални, с остри ръбове най-различни. Може би са клетви и думи прощални. Или забравени радости, вопли, трагични. Може би са бурен в полето, ненужен, запактени, спокойни, пленителни. Може би са над бездна, мост въжен или плахи, замислени и нерешителни. Може би са очаквани, сухи, дъждовни, абстрактни, объркани, непотребни. Може би са за съвестта ни виновни, въздушно-огнени, водни и земни. Може би са капан за душите ни будни, прозрачни, повтарящи се, непостоянни. Може би са измислени или пътища трудни, или пристан, издъхнал във води ураганни. Извинявам се, отново ще препускам като кон в галоп, за да се спре на следващото стихотворение, което се нарича Очакване. Между другото, за да не бъде така един порой само от стихове, да споделя в една скоба, аз пиша от дете, всички стихове минават през сърцето и душата и почти ежедневно пиша, когато имам време, разбира се. Музата почти не ме напускат вече, може би, 40 години и трябва да ви кажа, че вие, щом сте тук, сте любители на творчеството. Творчеството е нещото, което движи, мотивира, радва, ощастливява и ни прави по-добри. Очакване. Денят се буди и разсънено се свлича по паважа. Пълзи като усмихнат ветроход и улицата свети, обичта към майките си, как ли да докажем? Букет от бели рози, топъл поглед, няколко куплета. Или в ръцете да им сложим тиха благодарност, която да блести в зениците им, времето прегърнали. А може в кошница да сложим упоритата ни вярност, която да засенчи усмивките от мъката посърнали. Небето ръкомаха иска нещо да ни каже сякаш. Разпръсква синьото си тяло по дървета и треви. Майките винаги прощават, но трябва да им даваш уважение кристално, което да попива техните сълзи. Вечерта старателно се сгъва като пергаментова хартия, звездите слагат върху нея бавно пъстър отпечатък. Обичта към майките си, как ли да разкрием? Трябва да побързаме, защото животът ни е твърде кратък. И не знам с колко време разполагам, нека подбера едно като за финал и то да бъде следното. Книгата. Всички ние не можем без книги, независимо дали са романи, дали са поезия или някакви други, но книгата, колкото да е тривиално, е прозорец към света. Книгата е дом уютен за душата, за човек завърнал се от дълъг път. Тя е дар божествен, враг на самотата. Книгата е райски словесен кът. Книгата любов е чакана и вечна. Тя е казана молитва пред олтар. Книгата е спомен близка и далечна. На сърцето тя е нежен господар. Книгата е длан от мисли набраздена. Търсена пътека е до Тадж Махал. Тя е стон, усмивка, птица наранена. Книгата е утре, днес и спомен бял. Книгата е вечност, реалност и мечта. Картина сложена в Ермитажа. Възход, падение на някой съдба, въздишка паднала върху паважа. Книгата е пристан, утеха и покой, вълни от думи, пръснати в безкрая. Тя канона и свобода и вълчи вой. На хоризонта книгата е краят. Казах ви, че това ще е последното, но нека ви поднеса като комплимент на тук присъстващите, на домакините, на всички, наистина последно стихотворение, което е озаглавено Цветя. Цветята са онзи символ, който използвам в ежедневието. Те са бакрата, от която имаме нужда. Те галят нашите души с аромата, с цветността си и с красотата. Червени макове усмихнато се гонят. Слънчогледови слънца се спотаяват, раирани вълшебства хитро спорят, залези стремглаво се снишават. Ирис дланите събира с недоверие. Огнени кълба се вихрят в гладиол, думи синьо облачни реди хортензия, ампелни фукси се кипрят на балкон. Умайва с аромат красива пеларгония, немезията очаква с трепет расът нов, трепти вечно цъфтящата бегония, синчец към облак неуморен праща в зов. Тополюбивият тагетес в жълто е красив,
Капризният невен е изгревно пламтящ, петунии в съндък голям, пастелно сив, намятат разноцветен и вълнуващ плащ. Към върбата роза бяла, поглед свежда, кремообразни цветове красят гърдения. Божурът грее с императорска надежда, вечно зелена е сърцелистната бергения. Благодаря ви за вниманието, за мен беше чест и удоволствие. Благодарим. Ирена, кажи ни малко повече за себе си. И всъщност тази книжка, Тази книга, къде може да се къде може намери? да се намери? Примерно? Само аз я разпространявам във Фейсбук. Тоест да Ирена пишат на Цветкова, тебе, да. разбира се, който желае с автограф. Ще му я изпратя с удоволствие, както и останали от предходните ми книги. Аз съм по професия педагог. В момента не се занимавам с нищо професионално. Отдала съм се така на почивка и поезия. Член съм на Дружеството на писателите в град Плевен. Дойдох по покана на домакините и се надявам в бъдеще да ви гостувам отново, защото наистина тук атмосферата е уникална. Аз съжалявам, че няма да мога да остана да изгледам и следващите мероприятия, но успях да видя предходните и поздравявам колегите артисти, които толкова хубави неща са подготвили. Наистина това мероприятие е страхотно. Пожелавам здраве на всички, обичайте се и до нови срещи. Беше ми изключително приятно. Довиждане! Добре, този път, Светлич, едни 15 минути, така, добре.